Как да преминем от тръба Фи-25 към тръба Фи-16? Ето 3 различни начина. Имаме директна връзка, но с кран по средата, или връзка с коляно и кран. Вариант 1. Към полиетиленова тръба Фи-25 постави елизеер адаптор с женска резьба Фи-25 към 3/4. След него зави мъжки адаптор LDP Фи-16 към 3/4. Постави тръбата Фи-16 и затвори края на крайната скоба Фи-16. Вариант 2. Ако искаш да управляваш водния поток след женския адаптор Фи-25 на 3/4, добави кран мъжко-женски на 3/4. След крана постави мъжкия адаптор Фи-16 към 3/4 и тръбата Фи-16 крайна скоба. Вариант 3. Когато трябва да направиш завой, използвай полиетиленово коляно или взе Фи-25 на 3/4 с женска резьба. След него постави кран на 3/4, мъжки адаптор Фи-16 към 3/4, тръба Фи-16 и крайна скоба. И готово! Избери правилния вариант за твоето трасе – потъгъл или прав. Всичко това ще намериш на stabilagro.com или директно във физическия ни магазин в Пловдив.